Много е интересна историята с това как попаднах точно на тези документи, в които открих разработката и плановете и реализацията на операция Маратон. Това е кодовото име на операцията, с която е извършена кражбата на история славено-българска от офицери от Държавна сигурност, дълго подготвена операция, осъществена точно на 18 декември 1985 година, 27 години, преди точно 27 години. По ирония на съдбата, сега правим това интервю. Вратата, която се отвори за тези досиета, са досиетата на митрополитите, които комисията по досиетата обяви тази година, в началото на януари. От 11-те сътрудници на Държавна сигурност в Светия Синод ми направи впечатление, че двама от тях са вербувани от така наречения отдел за културно-историческо разузнаване или отдел 14 в първо главно управление на Държавна сигурност, което се занимава и с разузнаването в Зограф. И именно досиетата на митрополитите Варненския и Великопреславски митрополит Кирил и Неврокопския митрополит Натанаил, в тяхните досиета има директна предправка, че част от тези материали, които те са подавали като секретни сътрудници на разузнаването, се отнасят до разработка Цитадела. Разработка Цитадела е разработването на Зографския манастир. И това ме провокира да поискам това лято със заявление до комисията да потърси или да ми отговори дали съществува такава разработка или като не. Но интересното беше, че изобщо не съм се надявал да попадна на някакви документи за тази операция. По-скоро си мислих, че в тази разработка ще открият нови документи за митрополитите, специално за тези двама митрополити Кирил и Натанаил, защото тяхните досиета са доста прочистени, особено на Натанаил. И предположих, че оттам ще се допълна. И точно от тази разработка се допълва този факт, в който в досието му го няма специално за Натанаил, че всъщност една от идеите на разузнаването е да може да го внедри в Зографския манастир като бъдещ игумен, т.е. той да стане игумен и чрез неговото игуменство разузнаването да стигне пряко до достъпа, да има много по-лесен достъп до документите, до най-ценните исторически документи, които се съхраняват в Зограф, а също така и до съкровището на Зограф, което е близо 100 кг златни монети. Това е търсило разузнаването през цялото време. Тези две досиета бяха ключът към разработката Цитадела и първоначално служителите на комисията реагираха така, когато подава заявление по принцип само по един псевдоним, е много трудно. Трябва да има някакъв номер и така. Нали? Това е една особеност, която все пак хората трябва да я знаят. И аз казах все пак, дайте, между другото, съм пуснал още 5-6 такива, просто за да видим. Човек трябва да, опитът ми, който съм натрупал, ми говори, че трябва да подадеш такова заявление. И първоначално отговорът беше, господин Христов, за съжаление по един псевдоним ще видим какво може да направим, защото служителите се опитват да удовлетворят исканията на всеки журналист, на всеки гражданин. И ми казаха, нали, отначало, че няма големи шансове. Аз си четях другите досиета на митрополитите и след 5-6 дена дойде една служителка, господин Христов, ние намерихме 2 тома. Всъщност тези 2 тома бяха точно с плановете. Между другото ги е чел гражданин преди мен 2009 година, който обаче не е направил нищо по този случай. Не знам с какъв интерес и не е моя воля и право да се интересувам от комисията с каква опция е ползвал този гражданин тези документи. Тук съм длъжен да кажа, че всъщност първия колега, който стигна до тази разработка и спомена, е колегата от БНТ Горан Благоев, който миналата година издаде такава книга. За съжаление, той не имаше възможност повече от година и половина да поиска тези документи. В крайна сметка за мен е по-важно не кой ги вади, а какво съдържат тези документи и това е акцентът и на моята книга. И за да приключа с този ваш въпрос, в последствие, веднага като получих тези документи, чета справката, анализа и си правя един такъв бегъл анализ и виждам, че това са частични документи, т.е. те са 8-9 том. Викам, къде са другите? Веднага пуснах едно ново искане до председателя на комисията, поисках среща с него, веднага му споделих на каква важна информация съм попаднал и той реагира. Веднага
по вътрешните правила на комисията започнаха да проучват къде са останалите томове и те се оказаха, че си седат в архива на Националната разузнавателна служба. И председателят Евтим Костадинов ми звънна един ден, вече беше август месец, и ми каза: Христо, не бързи, защото идват още томове. Аз направих едно интервю с него и говорихме по какъв начин са били разделени и така нататък, което е изяснено. В крайна сметка комисията си свърши работата и тези томове се събраха, а първите томове дават перспективата на партийно-държавната политика за подхода към придобиване на културни ценности в чужбина и тяхното опазване. Това е една политика, която започва с издигането на Людмила Живкова в началото на 70-те години в културната сфера. И в частност политиката към Зограф е рамка на тази по-голяма политика.